Вдишваме. Протягаме ръце над глава. Бавно пускаме ръцете отстрани на тялото. Отпускаме главата наляво и надясно. Още няколко пъти. Дишваме, издържаваме ръце над глава и завъртаме ръцете в една посока заедно с стъпалата за панамаса. Вдишваме в център и усукваме на другата страна. Извиваме цялото тяло. Връщаме в център. Изпъваме ръцете нагоре към небе, заедно с краката. И започваме да въртим китки и клезем в една и съща посока. Сменяме посока. И отпускаме за легнал вариант на пеперуда. Издигаме седалище и отпускаме коленете наляво и надясно. Заедно с главата. Отпускаме. Издигаме отново двата крака. Поставяме длани върху колене и въртим. Стъпалата са събрани и коленете също. Така че да загреем коленете. Коляна става. Сменяме посока. И отпускаме отново за легнал вариант на пеперуда. Издихаме седалище. Отново отпускаме леко наляво и надясно. Може да включим отново главата. Отпускаме. Поставяме длани под седалище и издигаме. С изпънати колене въртим двата крака заедно, едновременно. Сменяме посоката. Отпускаме стъпала и стигаме за полумост. Ръцете може да са над глава и завъртаме стъпалата на една страна. Хубаво издигаме седалище нагоре. Кръстосваме десен крак върху ляв. Отваряме тазобедрена става. Връщаме център. Правим същото и на другата страна. Издигаме ляв крак. Кръстосваме върху десен. И отпускаме. Връщаме център. Отпускаме седалище легнал, вариант на пеперуда. Оставяме толки и почиваме за миг. Събираме колене и лекичко залюляваме напред и назад. Така че да масажираме цялата линия на гръбнака. И обръщаме 4 опори. Китки са под рамене, коленете са под тазобедрени, някои котешки гръбчета. С вдъха вдишваме, поглеждаме нагоре, издишваме, хубаво залпваме гръбнак, освобождаваме пространство между лопатки.
Поглеждаме през едната страна, гръбнак е неутрален. Успореден на земя. Поглеждаме през другото рамо. Още няколко пъти. И изпращаме ръцете напред. Отпускаме сърцето към земя, анахатасана. Задържаме тук за миг. Връщаме, отпускаме детска поза. И ходим с лактите напред, отпускаме, отваряме, поглеждаме нагоре. Изнасяме седалище, издигаме ръце над глава, отново отпускаме. Стягаме корем, седалище назад. Връщаме. 4 опори, издигаме до куче, гледащо надолу. Отпускаме една пета, друга. И ходиме до началото на постелката. Хващаме лакти и леко заляваме наляво и надясно. Главата може да е отпусната, да виси. И връщаме до куче, гледащо надолу. Отново леко пружинираме, отпускаме. И се събираме към дъска, отпускаме за куче, гледащо нагоре. Връщаме. Куче, гледащо надолу. Бавно през дъска. Издигаме. Още няколко пъти. Бавно, бавно. Издигаме ляв крак нагоре. Стъпваме между двете длани, леко люлем напред и назад. И активираме пръстите на десен крак. Изпъваме ляво коляно. Връщаме куче, гледащо надолу и задържаме тук. През дъска 8 опорни точки. Вдишваме, отваряме кобра. Издишаме бавно, куче, гледащо надолу. Издигаме десен крак нагоре. Задържаме тук. Бавно стъпва. Отпускаме ляво коляно. Лекичко люлем напред и назад. Без да издигаме дясно стъпало от земя. И активираме пръстите на ляв крак. Леко пружинираме. И вдигаме нагоре. И през дъска издишаме 8 опорни точки. Вдишваме кобра. Издишаме в детска поза. И можем да издигнем седалище, да масажираме темето на главата. Леко внимателно заляваме напред, назад. Връщаме 4 опори. Издигаме коленеца на няколко сантиметра от земя.
Задържиме тук. Силен център. Издигаме на куче гледащо надолу. Издигаме ляв крак нагоре. Стъпваме напред. Поглеждаме. Нагоре издигаме двете ръце нагоре. Към небе. Отпускаме едната ръка. Извиваме. Отишваме в център. Сменяме. Отпускаме и другата страна. Дишаме. Длани към земя. Ляв крак назад. Издигаме крака нагоре. Отваряме. Пета отива към седалище. Поглеждаме под мишница. Връщаме дъска. Издишваме 8 опорни точки. Вдишваме в кобра. Издишваме куче гледащо надолу. Издигаме десен крак нагоре. Отваряме. Тазобедрена става. Връщаме. Стъпваме напред. Отпускаме. Вдишваме. Издигаме ръце нагоре. Отпускаме. Лява ръка на кръста. Отпускаме наляво. Вдишваме в център. Сменяме на другата страна. Център. Длани към земя. Десен крак назад. Издигаме куче гледащо надолу. 3 опори. През дъска. Издишваме 8 опорни точки. Вдишваме в кобра. И издишваме. Сядаме върху пети. Вдигаме едно коляно, другото или двете едновременно. Детска пауза. Отпускаме челото към земя. И отново издигаме седалище на темето на главата си. Издигаме и ръцете. Над глава и може лекичко да залем наляво и надясно. Ако е приятно. Отпускаме. Детска пауза. Издигаме 4 опори. Активираме пръстите. Отново сме с колена няколко сантиметра от земя. Издигаме ляв крак. Докосваме лакът. Усукваме. Още веднъж. Ляв, десен. Стъпваме напред. Воин 1. Задържаме хубав прав ъгъл коляно над пета. Воин 2. Отпускаме лакът коляно. Дясна ръка тегли напред. Дишваме център воин 2. Издишваме обърнат воин. И отново лакът коляно диагонал. Връщаме воин 2. Издишваме обърнат воин. И отново. Дишваме диагонал. Обърнат воин. Дясна ръка към земя, издигаме ляво нагоре. Усукваме. Бавно пускаме крак назад, през 8 опорни точки или четвърнка, кобра или куче гледащо нагоре. Събираме в куче гледащо надолу. Задържаме тук. Няколко болки, вдишване, издишвания и десен крак нагоре. 3 опори дъска. Докосваме лакът, усукваме, противоположен. През център стъпваме напред. Издигаме воин 1. Задържаме.
Войн 2. Лакът коляно отпускаме, изнасяме ръката напред диагонал, войн 2. Издишаме обърнат войн. Дишваме център. Диагонал, войн 2, издишаме обърнат. Последен трети път. И лява ръка към земя, издигаме дясна нагоре. Усукваме за миг, отпускаме ръка, крак назад. 8 опорни точки или четвърника. Вдишваме кобра или куче гледащо нагоре и издишваме назад в детска поза. Отпускаме цялото тяло. Връщаме 4 опори. Издигаме колене няколко сантиметра от земя. Дишваме, издигаме. Куче гледащо надолу. Ляв крак нагоре. И бавно задържаме коляно пред гърди. Стъпваме напред. Войн 1. Войн 2. Изпълваме предно коляно, трико се натеглим напред, надолу. Поглеждаме нагоре към небе. Изнасяме в диагонал и задържаме тук. Дишаме. Сгъваме предно коляно, войн 2. Издишаме, обърнат войн. Дишаме. Издигаме войн 1. Супер напад. Длани пред сърце. Издигаме. Крак назад. Войн 3. Изнасяме ръце назад. Дишаме. Сгъваме. Издигаме. Коляно нагоре. Въртим. Десен глезен. Сменяме посоката. Стъпка назад. Супер напад. Отпускаме дясна ръка, издигаме лява нагоре. Отпускаме. Крак назад. И издишаме четвърнка или 8 опорни точки. Кобра или куче гледащо нагоре. Отпускаме, събираме куче гледащо надолу. Издигаме десен крак нагоре. Задържаме. Стъпка напред. Задържаме. Коляното е пред гърди. И стъпка напред. Издигаме ръце. Войн 1. Войн 2. Изпълваме предно коляно. Теглим напред надолу триконас. Изнасяме ръка напред. Издигаме двете ръце. Силен център. Връщаме, сгъваме предно коляно. Издишаме, обърнат войн. Бавно издигаме войн 1. Супер напад. Длани пред сърце, войн 3. Хубаво бутаме с пета назад, ръце назад, задържаме. И изгъваме ляв крак към гърди. Въртим глезен. Сменяме посока. Стъпка назад. Отваряме ръка. Нагоре.
десен крак назад, четвъранга, 8 опорни точки, кобра или куче гледащо нагоре. И се събираме в детска поза. Бавно издихаме. 4 опори, куче гледащо надолу. Задържаме тук. Сгъваме колене, седалище към пети. Пак преливаме от куче гледащо надолу към дъска. Сгъваме колене. Изнасяме. Плавни, преливащи движения и скок напред. Отпускаме седалище. Отпускаме за пеперуда. Стъпка напред с стъпала, лекичко отпускаме. И можем да направим и правилен вариант на Happy Baby. Уверяваме се, че има пространство зад нас и бавно заляваме до, като направим пълен вариант на Happy Baby, така че кръста да е към земя, масажираме леко гръбнака. Заляваме наляво, надясно, легнал вариант на пеперуда, ръцете са над глава и стигаме седалище, отпускаме и коляно наляво, надясно. Може и глава. Завляваме напред и назад. И се засилваме, стъпваме, скок. Или две големи стъпки, четвъранга или 8 опорни точки, кобра или куче гледащо нагоре и събираме в куче гледащо надолу. Връщаме към дъска, издишаме 8 опорни точки или четвъранга. И напускаме детска поза. Бавно плъзгаме, отваряме до кобра. По обратния път се събираме към детска поза. Лактите се покрай тялото. Още няколко пъти. Хубаво, отваряме сърце и прибираме назад. Издигаме леко с въртеливи движения. Завъртаме, така че да отпуснем тазобедрени стави, колене, за да сменим посоката на въртене. И отново можем леко да масажираме клезени и да изтигнем едно коляно, две. Издигаме седалище, хващаме лакти, изпълваме ръцете напред и леко отпускаме назад. Така че да усетим леко напрежение в бедра, корема и кръста са стегнати. Може да фанем лакти и да отпуснем на една страна.
Бавно отпускаме детска поза. Четири опори, издигаме куче, гледащо надолу. И скок напред, отпускаме, лем напред и назад. Отпускаме легнал вариант на пеперуда. Издигаме седалище. Люлеем наляво и надясно. И издигаме краката нагоре, задържаме тук за миг. Отпускаме за легнал вариант на пеперуда. И отново издигаме краката нагоре. Можем да издигнем седалище до свещ. Задържаме тук брадичка към гръдна кост. Не местим главата. Може да правим всякакви движения с крака. Или да останем статични, след което сгъваме колене към чело. Отпускаме стъпалата над глава, може да изпърме колене и да останем с гръд, да съберем ръцете зад гърба. Задържаме. Отпускаме покрай уши. Длани се на кръста и бавно отпускаме прешлен по прешлен. Легнал вариант на пеперуда. Изпълваме двата крака. И правим рибка. Поставяме длани под седалище, натискаме с лакти. Извиваме темето на главата е към земя. Отваряме гръдния кош. Оставаме тук и се опитваме да отпуснем бедра, стъпала, цялата долна част на тялото. За активен вариант може да сходим ръцете и да ги издигаме към небе заедно с краката. Отпускаме легнал вариант на пеперуда. И отново може леко да залем главата наляво и надясно. Издигаме прав ъгъл, ръцете са над глава, отпускаме напред и надолу мушкаме ръцете под колене. Гърба е заоблен. Задържаме тук за миг. Отново вдишваме ръце към небе. Издишваме напред и надолу. Хващаме пръсти, глезени, стъпала, тук където. Дишваме, издигаме. Стъпка напред с седалище, отпускаме. Полумост. Издигаме седалище. Отпускаме длани към земя, вдишваме, издигаме. Динамичен вариант. Отпускаме. Отново издигаме. Няколко пъти плавно с вашия дъх. Отпускаме, поставяме
Дясно длан в областта на корема, ляво в областта на гредния кош за жени. При мъже обратно, ляво в областта на корема, дясно в областта на гредния кош. Оставаме тук за миг, наблюдаваме дъха, как преминава през двете ноздри, ключици, греден кош, корема се издува нежно и бавно по обратния път издишваме през двете ноздри. Няколко плавни движения с дъха. Наблюдаваме.